Една седмица след обира, по намерени веществени доказателства от полицията, 34-годишният мъж е разкрит като извършител на обира. В дома му пристига полиция, която обискира жилището и намира част от откраднатата стока. Айде, айде, 760-ките тук ли са? Не можех да повярвам, че моето семейство ще преживее това нещо. Знам, че нямаме пари, знам, че сме зле. Обаче... Да краде. Да ставаме кръци. Ще го предаде, чат, ще го предаде. Усещам, усещам. Здравейте, пичуи. Прекъсваме вашата емисия за точно 30 секунди, за да ви кажа нещо изключително важно. След близо 2 години подновяваме канала в Десетката. В Десетката. 3 видеа на седмица, сряда, петък и събота. Ще научите нови интересни факти, които определено ще ви бъдат полезни. Правя го с най-близките си хора, така че моля ви, отидете и се абонирайте за В Десетката. Линкът е долу в описанието. Скоро ще пуснем още яки канали с любопитна информация. Обратно към Съдвина, Кръстопът, съдебен спор, каквото гледам. Айде, София. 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 А така. Орландовци. Айде, орландовци, гробището, има ли мъртъвци в чата? Два вида гъби има на тоя свят, чат, пироговки и орландовки. Нали знаете? Тук от 3 години насам живеят на квартира 34-годишният Асен Щерев. Асен Щерев, дами и господа. И 32-годишната му съпруга Цветелина. Дете нямате ли на такива пенсионерски години? Къде са ви децата, да попитам? Те имат 2 деца. Е, дева. Никола на 2 годинки и Поли на 6 месеца. Малите са бебета. Бебета и почва с Линкин Парк, естествено. Това е Съдмина Кръстопът. Само бебета, бебета. След няколко часа обаримата ще напуснат това жилище и ще се отправят в неизвестна посока. 100% не са си плащали найема. 100% не са си плащали найема. Нито хазяинът, нито приятелите. Естествено, че не знаят. И роднините им знаят за техните намерения. Те с катавка отиват да се укриват. С две бебета. Как се укриваш? Ужас, това е безумие. А как? Не можем повече секунди да останем тук. Трябва да... Нема кеш за найема, нали, Асене? Нема кеш за найема. Всяка цена, че аз по-скоро да изчезна. Право от града, поне и от държавата, ако успея. Защото не се знае какво може да ме предаде. Да те предаде. О, ти си грабил почтата. Откраднал си на пенсионерите пенсиите. Виждам го в тебе, Асене. Криминално хюмне си ти. Крими как краде пенсиите на пенсионерите. Изчезвам и почвам да мъчам. Отива да правят офгрид квеста, да. Чао, ще измисля нещо. Преди половин година Асен и Цветелина Щереви водят напълно нормален и спокоен живот. Преди да ограбят пенсиите на бабите. Асен работи в голяма строителна компания и печели достатъчно. Искате да го усиля ли? Пари. За да се грижи за семейството си. За нещастие обаче... Така по-добре ли? По-добре ли е така? Фирмата фалира и Асен остава без работа. Единствената му алтернатива е да започне да се занимава с организирана криминална дейност. От този момент нататък за семейство Щереви настъпва тежък период. 20 лева in the job. Много се усложниха нещата. Работих в много хубава фирма. Изкарвах хубави пари, обаче... Имал е сигурна работа, чат. Сигурна работа. Рязко фалира. Всички колеги бяха в шок. Рязко фалират фирмите обикновено, да. Просто за секунди. Казва се cash out. Некой е разкешил. И от там нататък трябваше да мисля някакъв вариант за оцеляване. Ники нямаше 2 годинки. Малко бебе. Цветите първа беше и бременна, чакахме. Леле. Още едно дете, аз не мога да стои без работа. Трябваше да направя нещо, да изкарам някой лев временно, но после ще го мисля. И как изкара лев? Ограби почта, браво. Този епизод не съм го гледал, доволен съм. Ликвидация се казва. Не. Разкешване. В отчаянието си. Разкешване на ООД-то, чат. Банковата сметка, превод, дивиденти и до там. Младият баща прави нещо, за което после цялото семейство ще съжалява. Съблазнен от бързата печалба, той обира склад за електроника и после препродава откраднатата стока. Складче е направил, складче. Просто се насметох. Нямаш какво да направя. Опитах се да се намеря нова работа. Но то в момента и преди и сега си беше си мъртвило. А шо не почна бизнес, бе, чече? Шо не почна бизнес? 100% си го гледала, майде, човек не го помна въобще. И затова обраха ме склад и... Затова обраха на склада. Една седмица след обира, по намерени веществени доказателства от полицията, Алсен Зайтер, точно така. 34-годишният мъж е разкрит като извършител на обира. В дома му пристига полиция, която обискира жилището и намира част от откраднатата стока. Айде, 760-ките тук ли са? Знаех нищо за това. Когато полицията дойде у нас... О, той в момента е с мярка за неотклонение, между другото. Той в момента е с мярка за неотклонение, чат. Право не можех да повярвам. Жена му ще го предаде. Жена му не е на една страница с него. От първите и 5 реплики мога да ви гарантирам, че жена му ще го предаде. Може да пуснете предикт. Я пуснете един предикт, жена му ще го предаде ли? Първо си помислих, че съм се объркала нещо, че това не е възможно да ми се случи на нас. След което Асенси... Това съм го гледал в YouTube канала ти. Въобще не помня. Ако ми разказа, не можех да повярвам, че моето семейство ще преживее това нещо. Знам, че нямаме пари, знам, че сме зле. Обаче...
да краде. Да ставаме кръци. Ще го предаде, чат, ще го предаде, усещам. Как са ме спипали? Нямам представа. Мислих си, че всичко съм покрил. Явно не си покрил си. Явно не. А що ги държиш у вас нещата, бе? Обаче няма да забравя Цвети как ме изгледа, се едно човек съм убил. Еми, следващото в списъка е. Асен Щерев е обвинен в извършване на кражба и е осъден на 3 години лишаване от свобода. Да, така е. Той е осъден, но не е в затвора. Как? Как е осъден, но не е в затвора? Е, издъних се, признавам. Обаче пак толкова строго да ме съдят за... За кокошка няма прошка, моето момче. Три таблета или пет, колко са там, някакви дреболии. Има хора, украдоха държавата и се разхождат на свобода. За милиони няма закони. Аз ще държа 3 години. Кой ще ми гледа децата? Никога не съм си представила, че такова нещо може да ни сполети нас. Знам, че сме били в безизходица. Чат, нали искахте да си говорим за Ружа Игнатова? Ето ви историята тук на Ружа Игнатова в момента. Видно. Обаче как... В ролята на Ружа Игнатова, Асен Крадеца. В ролята на ФБР, СДВР. Можа да го направи. Каже поне, аз съм му жена, всичко му доверявам. Винаги всичко сме си споделяли. Освен изневерите, нали така? Освен изневерите. Чакахме да измислим нещо, ако ми беше казал. А той е тръгнал сам да се оправя, зърба ми да прави такива неща. Сега какво? Сега в затвора. Затвора? Трябва да си намериш шугър папа. И децата после? На произвола на съдбата. Ще го забравят. 3 години са това. Поли е бебе. 34 годишният. Ще го забравят и още как. Мъж не иска да остави жена си и децата си. Ма той трябва да е в затвора, нали е осъден? Влизането в сила на присъдата му има няколко дни. Как така? Паниката си, той решава не работи така. Да избяга заедно с семейството си и да се укрие. За съпругата му Цветелина това е поредният голям шок. Когато Асен ми каза... Значи саундтрака е Linkin Park и System of a Down Chat. Иска да избягаме, помислих, че е полудял. Как си го представя той това нещо? Ние не сме такива хора да се крием от закона. Явно сте, не сте и кръци, нали? Искал да ходим в някакво забутено село и да съдим зеленчуци. Да, защото със сигурност няма да ви фанат там. Хич не ми се тръгва. Хич въобще не ми се занимава. Айде, трите години станаха 12. В същия момент пък не мога да си представя и да останем ние тук сами с децата, пък той да ходи някъде. Колебая се много, но... Ще го предаде, чат. Заложихте ли? Ще го предаде. В крайна сметка тръгваме с него. Той ми е мъж и баща на децата, пък... Я да видя какви са коефициентите. Я да видим предикшена. 50 на 50! Йо, бах ти предикшена. 50 на 50, чат. Много добър. Какво ще да става? Господ да ми помага и това е. Няма да ти помогна, дете мое, не се притеснявай. Рано сутринта, няколко дни след влизането на 3-годишната присъда в сила, Асен Щерев се подготвя за бяг. Как присъдата ще е влязла в сила, като той е на свобода? Заедно с цялото си семейство. Двамата съпрузи са изключително напрегнати. Как? Абе, точно за това, като те осъдят на затвор, те вкарват в затвора, защото всеки би избягал. Това, което им предстои, ще промени живота им завинаги. Завинаги. Тези документи за какво са ти? И без това няма да ги ползваме. Как няма да взема документи? Откъде знам кога ще ми потребват? Ей, как, нали те издирват? За какво? Къде ще ги показваш? Да ли хванат? По-добре да ги имам, да ми потребват, колко да ги нямам и да се чува какво правя. И престани, колко играчки мислиш да вземеш? Човек! И без това децата ще преживее страшен стрес с това преместване. Моля ти се, поне играчки да имат. Копале, той с... Междуградски автобус ли ще избяга с билети на свое име? Абе, какви играчки, моля? Или с личния си автомобил, който може да бъде проследен? Не искам да се набиеме на очи. Ако вземем милиони куфари и багажи, по-добре да се напиша на гърба беглец. Сприства. Аз ли съм ти виновна? Кажи ми. О, ще го предаде чат. Тя го мрази. Аз ли съм ти виновна? Прецаквай всичко. Ако обичаш в момента, действай да събираме и да изчезвам. Криминален е. Прецаквам. Ти прецака всичко. Не аз. И без това. Какво си прецакал? Какво правим в момента? Бягате от закона, за да не влезе той в затвора. Не би да сме добре. Случайно. Безработен кък шани видеокарти. А защо според тебе го направих това? Утре ще... Защото нямаш акъл да започнеш бизнес, моето момче. И разчиташ на някой друг да ти плаща пари за това. Кажеш памперси за Поли, зимно яки за Никола. Леля, ти ще искаш бутушки. Аре, ти си безработна, ма ти поне си 6 месец майка в майчинство. Да, бак то бак майчинство. Е, затова обвързани жени на работа никоя част. Ти добро знаеш, така ли? Аз за собствения си кеф съм го направил. Айде, бягай от отговорност пак. Много рядко се случва с Цвети да се караме нещо, си повишиме тон. Имам чувството, че ще ви стане навик. Не знам защо, но имам чувството, че ще ви стане навик. Просто от няколко дни сме ужасно изнервени, направо не сме на себе си.
Знам, че в много кофти положение се ме поставя в момента с тази глупост, която правиха, ама и тя трябва да ме разбере, не искам да ти в затвора децата ми да израснат без мен. Просто... Споко! По-добре 3 години, отколкото 12, моето момче, ама ти си знаеш. Изчезваме някъде и ново начало и така. Николай... Ново начало капа. Поли все още спят спокойно в леглата си. Те нямат представа какво са намислили техните родители. И той със сигурност няма барети пред входа. И колко ще се промени животът им от тук нататък. Толкова ми е притеснено, не знам дали ще се справим. Тръгваме с децата, не знам къде отиваме. Все пак му вярвам на Асен. Не знам. Мамо, ти си стана. Заминаваме без нашите да знаят. Дадоха ни пари на заем, а сега въобще не знаят къде отиваме. О, значи ще се придвижат с такси, докато седел че в чат. Не сме се обаждали, направо ще откачат от притеснение, като разберат, че сме изчезнали. Чат, къде в България бих се укрил? Я чакайте да помисля малко. Къде е най-шано мястото за укриване в България? Къде няма да ме хванат? Значи 100% е някъде в Родопите. 100% почваме от Родопите. И почваме не на най-затънтеното място, но второто най-затънтено място. Некъде под Успадско. Под Успадско. Село Змейца. Харесва ми. Я да видим. Охо! Змейца и дя... Аз съм бил тука! Ха! Да. Литерали съм бил тука. Дай да видим тука къде мога да се къшнеш. Нека да е нагоре по гората. И яко брада пускаш. Яко брада пускаш. Триград. Триград е шано, там са люти зимите, ама по-добре така. Няма да видим са. Фъргово. Ууу, джамия Фъргово. О, тука сме чат, тука сме, тука сме. Фъргово, укривам се в Фъргово. На високото. Сърница, никакъв шанс, Сърница. Не, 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 Фъргово, Фъргово. Много ще ми липсва този апартамент. Нищо, че бяхме на квартира тук. Много съм си свикнала. Двете ни деца са се родили тук. Ще се адаптираш чудесно на друго място. Поне да бехте обърнали вратите, бахти хора. Всичко ще е наред. Тук почнаха всичките ми проблеми сега. На мен въобще да, няма да ми липсва. Да, по стълбите, моля те, не ми се чака асансьор. Айде, айде, мамо, по стълбите. Айде, по стълбите, мамо. Един час по-късно, семейство Щереви вече са на автогарата. Асен е купил билети за автобус, на свое име. Потегля след 40 минути. Екипът ни се опитва да спечели доверието на Асен и да разбере дестинацията им, с цел задържането му да бъде най-безболезнено за Цветелина и децата. С цел за... Леле. Тия вярват в него. Вярват в него екипа част. Да спечеля доверието. Но от съображения за сигурност, дестинацията им остава загадка дори за нас. Мале, колко много мраза да правят така. Не е с име. Добре, не е с име. Не пътувам с рейс, не знам. Много хора има, въобще не очаквах, че ще са толкова много. Все едно отиваме на село или нещо от сорта, не дей да го... Колко пари дадеш за билети? Спокойно, 25 лева. Ей как? Всичките ни пари са това, с какво ще преживеем, с какво ще ядем? Не са всичките първо и второ, няма да караме с тия пари до края на живота си. На децата няма никаква храна. Спокойно. А работа, беглец, рецидивист, да започне работа, дрим служител. Ще започна работа, ще скарам пари на мига, на мига. Човек, работа? Не се притеснявай. Къде ще започнеш работа? Те техните си им дали 25 лева назаем. Да. Без самоличност. Ние се крием от закона. Абе, спри да говориш, ма. Не чувала за сивия сектор. Успокой се. А къде ще живеем? Къде ще е къпа? Отиваме на село. Селата се обезлюдяват. Има изоставени къщи милиони. Бъди спокойна. Ще си направим зеленчукова градинка, ще сме ли? Да, защото много разбираме ние. Мале, за хора, които се укриват, абе, въобще не са на една страница. Та жена. По-добре да беше избягал сам, брат ми. По-добре да беше избягал сам. Не знам как да ти го обясня. Тебе от зеленчуци. Това няма шанс да оцелява, Ярел. Точно така. Да си направим зеленчук. Никой не се е родил научен. Успокой се. Полицай. Полицай, за нас е душа. Моля те, без паника. Моля те, само се дръж нормално. Ще издуваш всичко. Бъде спокойно. Ето спокойно. Успокой се. Защото всеки полицай се разхожда с портрета му. Успокой се. Като видях полицая... Насрали се. Дойде менопаузата резко. Право изтръпнах. Представих си как прибират Асен пред... И тебе за съучастничество, децата в сиропиталище, дилъри... Хора на автогарата и пред децата, пред техните очи, направо полудях. Не знам как ще издържа. Моето застане мирно и не дей така. Държи се на нудничево. Как може да знаят за мене, като след 3 дни ми влиза присъдата в сила? Къде съм тръгнал? Успокой се. Въпреки че мъжът ти се опитва да я успокои, Цветелина е обхваната от истинска паника и се... Цветелина е бахти къка, така жена за кофата веднага. Разплаква. За да не привлече вниманието на останалите пътници, тя опитва да се успокои в туалетната. Само това ми липсваше.
И цвети превъртя, не издържаха нервите. Мен и аз не съм много спокоен, честно казвам, ама това се прави с нервен сме и двамата вече. След като вижда полицая в чакалнята, Цветелина е на ръба на нервна криза. Ментал брейкдаун. Тя има чувството, че всички хора я гледат и знаят. Гледаме те, 700 човека те гледаме в момента. Дебнем те, Зорко. Клетница. Че с мъже и са бегалци от закона. Какво ще правя тук нататък? Не знам, направо се задуша. Ще бъдеш осъдена. Чавам. Не знам как. Бат Герге! Я не монтирай, Бат Герге. Задушавам се. Представям джугула влизане в багажник, аз съм Динко. Бат Герге! Чакай! Бат Герге, задушавам се. Как ще я карам, ако се притеснявам така от всеки срещнат? Как? Дай ти ЛДР. Бягат от неговата присъда за това, че е крадец. Как да мислят да тръгнат да ни издирват? Кога ще ни хванат? Направо не знам, не мога така да живея. Няма да ви хванат. Вие ще ги хванете. За коя? Не мога такъв начин на живот да водя. Кражба, колко може и това е чат. Какво ще се случва от тук нататък? Бягат от закона в село. Точно така правят. Знам, аз не съм свикнала по този начин. Децата, как ще ги гледам? Страшно е просто. По желание на Асен и Цветелина, екипът ни няма да замине с тях. И снимките за сега ще бъдат прекратени. Асен обещава да се свърже с нас, когато... Айде, Театър София, тук ли сте? Като той и семейството му се установят някъде. Три дни по-късно съдебната охрана не открива Асен на адрес. А! Ботев! Полицай Ботев! Те се свързват с хазяина на семейство Щереви и го молят да дойде и да отключи апартамента. О, Коста. Да. Какво става тук, бе? Тук е... Айде, Ботю ли? Ботев ли беше? Майче, Ботю беше. Нещо... ужас! Да видиме. Влизайте. Ужас. Абе, това е пълно безобразие, бе. Тия хора от един месец, даже втори месец, не са си плащали найема, нито ми се обаждат. Леле, не са си плащали на Ботю, да. И на всичко отгоре изчезват яко дим, като разхвърлят всичко и дори не са се взели целия багаж. От тук нататък нашата задача е да уведомиме прокурора. Не, това не е Васил Стоимеров, това е Ботю. Прокурора, който изпълнява присъдата, че лицето липсва. Защо мустака му е черен, но брадата му е бяла? Намирам го за странно. Малко ми вайбва на аутфита на Карин. Прокурора ще уведоми органите на МВР и те ще организират общо национално издирване. След това полицията трябва да локализира и хване лицето и да... Ма те я знаят къде е, бе! Питай операторчето. Операторчето, ако не ти каже, престъпник и той. И той е съучастник. Достави в място за излежаване на присъдата. А, Дончо, какво става? Ами, какво да става? Наймателят ти... Бегат от закона. А, ги няма. Не му е стигнала боята, амин. Момент, вие тук живеете? Да, тук живеем. Кога за последен път видяхте Асен Щерев? Асен Щерев, ами, 2-3 дена не съм ги чувала. Не знам какво става с тях. Аз съм много изненадана. Много изненадана. Съседа Дончо казва, че са заминали. Изнесли са се. Бяхме в приятелски отношения с Цвети, си разменяхме рецепти. Рецепти ли? Браво на домакините, еманципация. Изглеждаха и добро семейство, разбираха се. Пък то какво е станало? Затворници. 2 дни по-късно екипът ни все още няма новини от Асен и неговото семейство. А, нямате новини, добре. Междувременно ние се свързваме с родителите на Цветелина Стойчо и Ангелина Баневи. По молба на хазяина, днес те трябва да изнесат останалите вещи от квартирата на Щереви. А, хазяина, що не си вземе тоя багаж да го елекснае, да си избие наймите. И да я освободят. Къде отиваме? Трябва да събираме багажа, всичко. Бабата в момента не страда за дъщеря си и страда за това, че трябва да съберат багажа и ги мързи яко. Добре! Дори не мога да си хиля още чат. Не ми е достатъчно добре го се. Чат, искате ли да ви издам една тайна за този епизод? Искате ли да ви кажа нещо за този епизод, което никой от вас не знае? Не, окей, добре, няма. Стига. Стойчо, знаем си какво се сполетя. Защо? Ще дигнеш за харта, моето момиче, не дей. Ще дигнеш за харта. Сега така. Живата ти бяха. Казвай, не, няма да кажа. Ще ги намерим. Не искате. Не. Защо са заминали? Айде, се ще влезе в затвора. Добре, за 3 години колко ще го преживеем. Знаем го, Асен. Той... направи белята и сега изчезна. Ама защо завлече дъщеричката ни? Защо завлече и тези чудни... Топ зет. Чица, какво ще ги питаме? Без сен съм.
Асен няма какво да го обсъждаме. Той направи белята. Мъртвец, мъртвец. Чичото ще го поръча. И изчезна. Аз никога не съм го харесвал този човек. Ето какво направи. Докара беля на себе си, докара беля на малките си дечица, а сега и на нас с Ангелинка. Стой, че е досън и притеснен. Ще вдигне кръв. Искаме. Не, чат. Не искате. Ако искахте, щяхте да си кажете. Никога не се е разбирал с Асен. Ще ви питам пак, искате ли? Искате ли да ви издам тайната за този епизод? Която никой не знае. Искате. Добре. Издавам ви тайната, чат. Докато аз гледам този епизод, ми се пикае зверски. Друго си е, чат. Само утра Килъра знаеше, че ще ви преба. Аз стягам багажите и полека-лек. Майчице, Боже, пази ги, Боже, пази. Няма да ви паза, дете мое. Стига циврила. Амин, бабичката. Бабичката Пепега. Светелина. Янева. Ще изпати много. Аз... Ще я пребиеш. Се страхувам за нея, защото тя му стана съучастник. Да, и аз това повтарям от 10 минути. Тя участва не пряко в обира, но в неговото укриване. За това, че изчезна и тя му се поведе по акъла. А така, виновна! Неоспоримо виновна. На следващия ден Асен е принуден да ни потърси за помощ, защото семейството му е в малко село около границата с Гърция, без ток, без храна и без... Малко село до границата... С Гърция, аз ви казах, те знаят. Къде ще се укрием аз, чат? До границата с Гърция. 8 км от границата с Гърция. Добре го измислила, Сенчо. Без питейна вода. 34 годишният мъж остава подозрителен към екипа ни и не иска да ни каже точното си местонахождение. По тази причина той предлага да се видим на отбивка от главния път. Гледай, дори не си пуска брада. Трудно се оказва това бягство. Лесно или интересно, старш? Право не, не се издържа. Тук сме отседнали в някаква стара къща, недостроена. Никакви условия няма за живот там. Е, ти какво очакваш, моето момче? Хотел Хилтън? Няма дори питейна вода, ни ток, нито нищо. Е малко първобитно е, сега ще си направите една градинка. Да не говорим, че вечерно време става адски студ. Е, да. Тъмно е, няма слънце. Право не се издържа, завиваме се по няколко дела, тия деца да се издържат. Не знам, дори Никола вече нещо почва, ми се струва да се разболява. Имате ли една цигарка някой? И цялото това напрежение и този дискомфорт на цвети се отразяват много зле, направо не издържа. Е, тя свикнала да е на Дади принцеса, няма как, ама ти не можеш да си Дади. И тя няма как да е принцеса. Щом тя го избрала така, нищо, тя ще те предаде. Явно плаче. Това нещо ме побъркват децата, плачат, Никола не е добре, тя плаче. Отделно не мога да им осигуря елементарни условия за живот. Ми да беше работил. Ужасно е. Просто не знам, всичките ни... А зимата, какво ще прави? Пари свършиха вече, край. Откъде храна ще взема? Това са малки деца. Поле де през 3 часа. Право ужас. Добре, че поне още се още храна има. Обикалях тук там е за работа и селото, но това село... Този живущите тук няма работа, пък камо ли за мен. Ти си го избра. Сега какво се оплакваш? Много мраза хора, дето си избират пътя в живота и след това се оплакват. Екипът ни е донесъл на семейство Щереви пълен багажник с храна и вода. Под претекст, че не може да носи всичките провизии със себе си, успяваме... Ма това е София там. ...да убедим Асен да ни заведе до къщата, в която се укрива. Половин час по-късно вече се намираме в него. Половин час с колата! Строената къща, в която са се настанили Асен и неговото семейство. Сградата е меко казано в окаяно състояние. Вода носите ли? Благодаря ви много. Никола изгаря. Бързо вода. Не е ли малко по-добре? Не е по-добре. Ела да ми помогне с водата. Гори и изгаря. Сигурно има 40 градуса. Не знам какво ще става, човек. Без паника. Гледай как хаби водата. Не хапна ли нещо? Ами хапна съвсем малко каша стига. Обаче това нищо не е за цял ден. Не, изгаря. Трябва да го види доктор задължително. Абе какъв доктор, ма? Просто не се приема. С малко каша без вода изгаря да целия втори ден. Няма как да стане. Как няма как? В селото няма лекар, нали трябва да отидем до града? Ами ще отидем? Какво искате? Веднага ме разпознавате и край. Знаеш какво значи това? И какво значи?
Няма, бъди спокойна. Ти доктор ли стана? О, та ще го предаде чат. Ще го предаде. Доктор ли стана, че толкова разбираш? Категорично никой няма да ходим. Казах вече! Какво си ме задърпал? Тихо, ще събудим децата. По-тихо говори, мам. Бягането ни от вкъщи беше голяма грешка. Ще го предаде, ще го предаде. Усещам. Вече това ще оправи нещата, обаче се оказа тъкмо обратното. Живеем в страхотна мизерия. Асен е станал корено различен човек. Още не мога да го позная. Време е да го предадеш на закона и да се върнеш при вашата. Просто кара се, крещи, държи се с мене ужасно. Живеем в... Кажи пак пълна мизерия. Пълна мизерия. Благодаря. Студ. Мраз. Ад. Ням... Кенев. Няма нито топла вода, нито ток, студено е навсякъде, няма къде да пера, няма къде да готвя, да сменям на малката памперсите. Санитарни условия имате ли? Искам да се прибера и да се изкъпя и най-вече да заведа Никола на лекар. Трябва да заведем детето на лекар, няма как. Никакъв лекар. Е, как никакъв лекар, моля те? Нищо му няма, никъде няма да го водим, това е положението. Асене, не мислиш трезво в момента, моля те. Помисли трезво, детето е болно, не знам, може би ще е фатално. Моля те, помисли... Какво има да мисля, бе? Нали като отидем и веднага ще ме хвана, 3 години ще сме разделени. Това ли искаш? Ти май точно това искаш, ми се струва. О, тя иска друг даде. Иска друг мъж. Точно това иска. О, него цялото му бягство е подбудено от ревност. Той не иска да остави жена си за 3 години, защото и няма доверие. И правилно и няма доверие, защото никоя жена не би била с такъв древен крадец. Какво искам точно? Какво имаш предвид, бе, човек? Какво имам предвид? Намираш си някой нов и почвате от начало и така е. Ти така стават нещата, чувал съм ги аз. Много добре. Моля те, помисли трезво. Виж къде съм дошла заради тебе. Виж, децата си излагам на страхотен риск. Добре, ако ще ми мрънкаш, само по-добре да не беше идвал. Виж къде се намираме. Моля те, Аселя, моля те, помисли си. Моля те, гади да отидем на лекар. Моля ти се. Чакай, Добре, Асен, татко на годината, мъж на годината и най-вече кък на годината, чат. Кък на годината. Вече не ми издържи на мен нервите. Всички се побъркаме в този кошмар. Ай, Цвети малко повече смелост очаквах от нея. Тя реве за всяко нещо. Споко ще те преяде. Абсолютно за всичко. Откакто сме тук, не е спряла да реве. Няма ли за какво да реве? И Никола, и той сега ще се разболее точно. Ами да, като го държиш навънка по цял ден, на елементите, как да се не разболее? Да се чудим какво да го правим. Няма къде го заведем на лекар. А трябва. И искам да ги някъде, поне тя да отиде с него. Айде, аз няма нужда да се появявам. Тя пък е страхлива. Веднага ще ми спее всичко. Само да я притисна, те толкова маничко и веднага изпела. Всичко и ще ме веднага. Край. На следващата сутрин атмосферата в къщата на семейство Щереви е малко по-спокойна. Тъй като има храна, Асен изглежда ведър и екипът ни обмисля как да изведе Цветелина и децата вън от опасност. Но плановете ни отново се объркват. Уникално. То Саша им открадна камерите, аритата да ги проведе малко и тях. Уелно уникалното. Човекът е гладен, всичко му е вкусно. Да. Абе. Дева, и аз съм гладен, Дева. Ти деца е хляб, много вкусно. Абе, схич. Ще видиш леко-леко. Леко-леко ще се нагласи всичко. Се устроиме тука. Даже аз днеска... Сега похапна направо и тръгвам към селото да видя. Пак за някаква работа. Време ти е, да. И аз така мисля, че няма да... Гледай, а ти кога ще намериш работа, ма парцал? Караме още дълго така. Днеска имаме храна, ама... Ние да изкараме, докато утре... стане това. Не ли ще почна отзад, сега ще прекопая, като се върна директно, прекопая да се освежи. И... ще се наследиме. Как живеят хората на село? Доматки, краставички, морковче, магданоз. Ти си от човек. Кога ще копаеш, ще съдиш, това не е така да се гледат зеленчуци. То си има време, всичко, сезон. Имам чувство, че нещата отиват на добре вече. Какво толкова, не е нещо сложно. И ние мога да свикнем да живеем на село. Хората така карат с по една пенсията, ние с по-сно по-различно. Просто трябва малко да се ограничат. А хората, които карат с по една пенсията, не гледат жена и две деца. Е, бах ти гадния кък. Това направо не мога да повярвам какъв кък е. Да, ме свикнем на по-скромен живот. И... всичко ще се оправим. Ще си посадиме някакви неща. Ето, шипки има. Тук гъмжи от растителност. Благоприятна почва е. Така че... В Родопите ли, моето момче? Благоприятна почва в Родопите. Ти избра житницата на България да се укриеш. Мисля, че може да се справим. Сега си мислил глупости. Ами мисли, как ще заведем Никола на лекар. Това е важното. Зеленчуци ще ми съди. Не, не, как спи като пътам? Спи, ама е болен. Има нещо. Thank you.
А сега не полиция сигурно. Някой мърда там. Кръгни долу. Та, вера, сигурно полиция. Оле, ужас. Хванаха ни. Вие сте ги извикали, нали? Не, как взе ножа? Асене, стига с тъпи. Нож, стига, те ни помагат. Моля те, махни ножа, махни ножа. Жена, куче е това. Полиция. Асен готов да ги коля. Куче. А ако е полицейско куче, какво правим, Хасене? Какво правим? Мерия вече... Ох, скарах тия къба. Ама какво му става на Асен? Давай... Ще ги коли? Ади нож на хората. Той не беше такъв човек. Ама ти не знаеш глада в какъв те превръща. Той няма какво да губи. Тя е супер странен. Преди правеше на път на мравката, деца вика се. Сега е агресивен кък. Те не са добре нещата. Нищо, като си намериш нов мъж, докато той е в затвора, снимай клипче как те е бей му го прати да си знае какъв е кък. Усещам го. Няма да се оправим. Екипът ни забелязва, че психическото състояние на Асен е изключително нестабилно. Страхуваме се, че ако извикаме полиция, той може да посегне на Цветелина и на децата. Решаваме, че е най-добре да се посъветваме с родителите на Цветелина. Мале, тези какви са медиатори, копале тука, Имануел Макрон снима епизода на Съдби на кръстопът. На следващия ден екипът ни отново се среща с родителите на Цветелина. Те току-що са били разпитани от полицията по повод бягството на дъщеря им и зет им. Тежки разпити. От полицията бяха тук. Разпитваха за децата, ма ние нищо не знаем, не знаем къде са. И съседите видяха. Боже, какво доживяхме. Какво доживяхте? Стойчо вдигна кръв. Нещо, живи и здрави, да 108 години още ще има война в Украина. Няма да се притеснявате. Нито, просто не знам какво да... Какво ни тормозят нас, старите хора? Укривате младите хора. Какво съм виновен аз, че един разбойник ми завлече децата? Като иска да бяга, ми да си бяга сам. Защо трябваше да ми завлече семейството? Споко той ще легне до живота сега, без право на обжалване, няма страшно. Въпреки че родителите на Цветелина са изключително притеснени и оплашени, решаваме да споделим с тях част от информацията, с която разполагаме. Надяваме се заедно да измислим начин да помогнем на Цветелина и децата. Как така? Без вода? Без вода? Без ток? Чичака е прав, трезво мисли на една ракия. Така трябва да. На това място, тези малки деца. Какво ще ги правим? Какво ще ги правим? Този разбойник пак ни завлече детето. Ама Цветелина е виновна, защото му се поведе по акъла. А със сигурност, да, тя си е съучастник, няма шавана. Цветелина е виновна. Знаеш ли каква е тя за всичко слуша, Асен? Знаеш ли каква е тя за всичко слуша, Асен? Ако бяхме възпитали по друг начин, разбирам. Обаче тя винаги го слуша. Но виж какво, тя така или иначе е толкова добра майка, че тя никога няма да си остави децата. Аз мисля, че е по-добре да тръгваме и да си ги доведем. Да си ги вземеме тук. Ама те операторчетата са казали локацията ли? Не ли част от информацията? Част от информацията. Да. Никога не сме им отказвали помощ. Ето, имаме възможност, ще ги прибереме тук. Хайде. Не, няма да хода никъде. Няма да хода никъде. Знаеш какво стана предишния път? Искаш пак да станат скандали с Асен и да се разправяме пред хората? Скандали с Асен? Екипа се участва. Екипът в Пандиза. Не. Те са Имануел Макрон. Те са медиаторите. Титаните на дипломацията в този епизод. Съседи... Петка за локацията. 10. Знати, познати всички да се правим. Няма да хода никъде. Тук ще стоиш. Няма да допусна Стойчо да тръгне на някъде. Те никога не са се разбирали с Асен. И просто не знам сега къде ще отидеме, какво ще правим, защо трябва да ходи. Така или иначе те няма да се разберат двамата. Но ми хрумва идеята да напиша едно писмо на Цветелина. И по екипа да го изпратиш, нали? И да го пратя по екипа. Естествено. Аз съм го писал този сценарий, чат GPT. Се надявам Цветелина да се вразуми. Ден по-късно научаваме, че положението на семейство Щереви е станало още по-тежко. Изненадващо са се появили собствениците на изоставената къща и са ги изгонили заедно с децата. Най-лошото обаче е, че малкият Никола вече е много болен. Щереви се свързват с нас и ни молят да дойдем в гориста местност близо до селото. Отиваме твърдо решени да изведем Цветелина и децата от гората и да помогнем на болния Никола. Помагайте, моля ви се. Имам нужда съдействие, само на вас мъдрещите ми в момента. Абе, какво стана, нали ще ги колеш, бе, Асене? Ти си много фурнаджийска лопата как. Никога дигна температура, не знаеме колко е, нямаме с какво да измерим термометра, загубихме. Но... Фурна как. Е висока, гори. Може да измислиме някакъв вариант, вие да го заведете до болницата, да го прегледат. Абе, ти луд ли си, как ще го оставим на тях?
Той е с 40 градуса, сигурно температура. Нали в болницата ще го заведат? Ма как ще го остава без мен и с непознати хора? Спокойно, ще отидеш после. Не, абсурд, няма да остава детето с непознати хора. Тя ще го предаде, чат. Тя ще го предаде. Отидем ли там? Отидем ли там? Защо сме търпяли всичко това до сега? Една седмица ли? Вау, остават ви само още 150. И 5. Не съм добър по математика. Не го избил. Наистина не мога да те позная вече. Не мога да повярвам на ушите си. Асен искаше да оставим детето на екипа ви и да го карате вие в болницата. Страшен страхливец безотговорник е станал. Това е просто смешно. Айде, мамо, качвай се. Отиваме с чичковците, мамо. Айде, мамо, тука съм. Тука съм. Ти идваш ли с нас? Тати, няма да идва мамо с нас. Мене тъс... Как гаслайтва детето? Как гаслайтва и него през детето? Ужас. Ще си аз. Няма ли да се опреш без мен? Мене търсят все пак. Айде. Айде, тази си намери нов мъж, тук що чат. Изостави ви нищо. Пускай тиндера, кака. Пускай тиндера. Там ще си намериш. Ще си намериш каквото трябва. Който търси, намира. Не знам, паникьосах се. Па. Ме хванат. Още тая вечер съм в затвора. Говорим, че собственици на къщата могат да се обадили вече да ме търсят и да са наблизо. Цвети ще се опре с децата, нали са в сигурни ръце? Малко по-късно Цветелина и децата вече са в най-близката болница. Никола е прегледан от дежурните лекари. Оказва се, че състоянието му е доста сериозно. Сега въпросът е това, че тя отиде в болницата без него. Предателство ли е? За сега няма да го считам за предателство, чат. За сега няма да го считам за предателство. Все още според мен не го е предала. Никола е с пневмония. Ай, това не е добре. Сигурно е настинал в онази къща и като не взехме мерки веднага се е влошил. С Поли трябва да останем с него. Ще го оставят в болницата да го лекуват. Ние двете оставаме също тук, защото нямам избор. Жалявам, трябва. Някъде да ходите. Знаете ли какво правят по принцип бездомниците, за да не са на улицата? Влизат в затвора. Който е чел хъшове, знае. Цветелина не може да спре да се обвинява, че е послушала мъжа си и е въвлякла децата в този кошмар. Това никога няма да му го проста на Асен. Ама чакай сега, ти реши да избягаш с него. Тук отговорността обективно е споделена. Ти взе решение. Това, че си взела неинформирано, необмислено решение, не те лишава от отговорност по това решение. Заради него не доведохме Никола на време в болницата. Мислех, че е добър баща, а той е бил страшен егоист. Ако бяхме довели на време, нямаше да се случи това. Ако нещо се случи сега с Никола, лично ще го намеря и ще го убия. О-о. Затвора ще ида да го намеря. О-о. От няколко часа Асен настойчиво се опитва да се свърже с жена си по телефона. Тя обаче... Добре бе, а той толкова ли не си дава сметка, че по този телефон мога да го намерят? Не отговаря. По тази причина той решава да се види с нас, за да разбере какво е състоянието на Никола. Когато разбира, че синът му е прият в болница, Асен рухва психически. Съм пълен идиот. Ей, добро утро. Бегай, укривай се сета. Поне balls deep, като си взел решение до последно. Детето ми е болно заради мен и аз се превръщам на практика в най-лошия баща заради простотите. Най-долният кък, не само най-лошия баща. Кък на годината и баща на годината, аз го казах по-рано. Те, които правят, детето ми е болно заради мен. Отправям чувство, че не заслужавам да живеят. Ей, ги чукатите къде са, няма какво да го мислиш. Всички ще са доволни, чиче. След като Цветелина и децата са на сигурно място далеч от Асен, екипът ни решава, че е крайно време той да се предаде на полицията. Но Асен взима своето решение сам. Не мога да продължа повече. Можеше да се получи. Трябваше да се получи. То в момента се чуди защо е взел тази за жена. В неговото съзнание той не е отговорен за нищо. Край. Взел съм си решение за себе си, така че ще си понеса последствията, така ми е писано, явно. Всеки трябва да си носи отговорност за действията. Ма има преди, че сега като отидеш ще ти увеличат присъдата много. 34-годишният баща моли екипа ни да го закараме в болницата, където е настанен синът му. След половин час вече сме там. Асен влиза със свито сърце в стаята на Никола. Поздравейте. О, кой си сетил, че има болно дете? Тука съм, мама. Тука съм. Тега работа, чат. До живот. Чакай, кой си сетил? Сега му тъкво му свалиха температурата. Виж, че дори плаче от тебе. За изследване да вземем детето. Добре. Хайде. Толкова излезе вече. Не ме пипай. Не е добре. Детето още... Трябва да стои тука на антибиотици с пневмония. Ако го бяхме довели... Да, очудваш ли се? Ако го бяхме довели по-рано, нямаше така да се случи, ама... Ще се кали. Много се кали. Пневмония хвана.
Споко, тебе сега 3 години някой ще ти калява гърлото. Няма да се притесняваш как. Не ме пипай, моля те. Каквото и да е, кажи нещо. Какво нищо мога, вече не можеш да направиш, освен да се разкараш. Меня от децата. Живота ни. Моля те. Остави ни. Е така, остави ни. Взел съм решение да се предам. Ще се върна в София сам. Ще отида директно при полицаите. Няма проблем. Така ще е най-добре за всички. Оф, много ми е трудно да преценя дали го е предала или не го е предала чат. Ще взема своето решение, не се притеснявайте. Че си, че Асен се разкаива, но вече е малко късно за това. Обичал го и сега го обичам по някакъв си мой начин, но децата си обичам повече. Решил е да се предаде, така е най-добре за всички. Ако е най-добре за всички, защо ти избяга с него? Просто исках да си останем заедно от четиримата. Върви! О, тя няма да ти дойде на свиждане. Няма да ти дойде на свиждане. Ще ти праща флашки с клипове. Цвети, не съм я виждал така никога. Не е била толкова стояло сега към мен. Как ще издържа в затвора, като знам, че няма и кой да ме изчака отвън? Малките ми деца, те няма и да ме помнят. Тя така сега се държи към мен. Нито на свиждане ще ми ги доведе, нито нищо. Няма да ти ги води. Няколко часа по-късно Асен вече е в София. Той смята да се предаде на властите в най-близкото полицейско управление. Много по-трудно. Много по-трудно е. Ти го представих. Четвърто чат. Той е пред четвърто в момента. Лозанец, тука ли сте? Малко още ще се порадвам на чистия въздух, че 3 години. 3 години няма да мога свободно да се разхождам. Поне Цвети и децата да бяха тук да ме изпратят. Няма да са 3, няма да са 3. Аз съм си виновен, всичко прецаках. Още на същия ден Асен е отведен в централен софийски затвор, където ще прекара следващите 3. Айде четвърто, тук ли сте? 3 години от живота си. 3? Няма ли да му увеличат присъдата? Където ще прекара следващите 3 години от живота си. Слабо. Седмица по-късно малкият Никола е изписан от болницата. Цветелина няма друг избор, освен да отиде в дома на родителите си. Прибай Ставри, да, след 3 години няма да има запак никога. Честно да ви кажа, не знам как ще реагират. Много се притеснявам. Хем ги излъгах, не им казвах толкова време истината. Сега знам, че няма да ме върнат, но не знам с какви очи ще ги погледна просто нашите. Това малки е постъпките на баща си, отива да джамбази съседите чат, вижте го. Малки ги разбира нещата, разбира ги. Отива да изкара и той някой лев да помогне на семейния бюджет посредством на съседите, плазмата, бижутата, някой парфюмче, ако имат да пуснат на централна гара, малко контрабандна стока. Ела да видиш баба, ела да видиш баба. Мамо! Свети! Мамо, здравей! Мамите, мамо! Мамо! Ох, миличката ми, къде бяхте, бе? Стойчо! Не питай, не питай, къде бяхме. Ясно знам вече. Мами, ни захарчета, мама. Тя е за спа. Айде, мами. Никола! Никола, ела! Стойчо! Къде бяхте, бе, мамо, толкова добре? Доволни изглежда, доволни. Ай, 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 насълзих се, да. Сега баба и дядо ще гледат децата, тя директно е в Tinder чат. Влизайте, влизайте, ела Никола! Къде бяхте, бе, че дракони, изкарахте! Здравей! Здравей! Добре дошли, моето момиче. Топ ноч актинг, Копале, за награди. За награди, този епизод е дебютирал в Кан чат. Гаспар Ное се е просълзил на драмата на този епизод. Ало, БГ, Адам и Ева на промоция, нова в града. Бащата затворник, майката с затворник от Tinder, да. Пичката, здравето ми взехте. Никола беше болен с пневмония. Бяхме с пневмония? Сега. Вече е по-добре, свали температурата. Готов е да джамбази съседите. Асен? Асен отиде в полицията, предаде се. Еми, не се очудвам. Предаде се. Той най-после се сети как ще постъпи един истински мъж. Един истински кък. Баща ти вдигна гръбна. Съжалявам всичко, което ви предаде. Нямаш идея колко затворници се изхранват от сайтове за запознанства. Да, бе, призем бой. Наистина много съжалявам. Като видях Цветелина на вратата, много се зарадвах. Не можех да спра да прегръщам децата. Забравих за всичко. И за това, че бях сърдита на Цветелина, забравих... Айде, поне има support system, да бе. За полицията... О, жив съм, бе! Паница! Готвено нещо ги искаш ли да направя набързо мусака? Да, каквото идея, всичко... Мусака! Никола! Бях си... Не го предаде, давай точките. Технически не го е предала, така е. Технически, в смисъла на предаването, не го е предала. Отказа се от него, но това не е предаване. Не дигна телефона и не се обади на куките. Айде, модовете, не го е предала.
Не го е предала. Реално не го е предала. Беше голяма грешка, но Цвети вече го осъзна. Сега разбирам, че ще е много трудно с две деца и с мъжа. Вече няма да залагам в предиктите ти. Не, бе, реално е така. Хора и без работа. 231к, Виктор Йосифов. Да, верно. Верно, Виктор Йосифов е плюс 200к. Работа за сега. Ние ще помагаме доколкото можем, но тя трябва да си помогне сама. Въпреки надеждата на младата майка, че всичко от тук нататък ще бъде наред, колем... Нищо не беше наред. ...мите проблеми за нея те първа предстоят. О, Саша, я съдат. Цветелина е извикана на среща в отдел за крила на детето. Охо, охо. Оказва се, че служителите в Агенцията за социално подпомагане са били информирани за тяхното бягство. Охо, охо. И смятат, че здравето и животът на децата са били застрашени. Ами ето за какво става въпрос. Ние в Агенцията разгледахме вашия въпрос. И преценихме, че Та, моля някой да извика логопед, това не е сериозно. Не е сериозно! Бягството си от закона и с укриването сте поставили в опасност живота на и здравето на децата ви. Синът ви е бил в болница, нали така? Да, така, но откъде знаете всичко това? Грешен отговор! Грешен отговор! Съпругът ви се е признал всичко, когато се е предал в полицията. Той е предал нея, чат, предал е себе си в полицията, предал е и семейството си. Е, вижте сега, всичко това е минало. Ние сега сме добре, съпругът ми е в затвора, а аз и децата живеем при родителите ми и сме отлично. Чувстваме се много добре. Не е в това въпроса. Вие нямате жилище, нямате доходи. Жилище. Копале, тая как мога да говори така? Ако жената има някакъв проблем, окей, ма не изглежда да има проблем. Пругът ви е в затвора. Агенцията за социално подпомагане прецени, че ще трябва да ви лиши от родителските права. Ооо! Унищожени за секунди! Унищожени за секунди! Това е пълен абсурд. Какво иска да... Браво, държавата работи! Държавата работи, чат! Каже тя, че не ставам за майка на моите собствените си деца. Точно така. Да беше останала и ти избягала. Е, затова никога план бе, чат. Винаги balls deep all in. Мъжът ми е в затвора. Сега, ако ми вземат и децата, аз тесна няма за какво да живея. Фръгай се под тира. След като раз... Айде, зиданката! Спира, че срещу нея... Ооо, край! Децата са си при мама, чат. Децата са си при мама. Зинедин Зидан е тук! Адвокат, прокурор, съдя, титан на мисълта, Светозар Арнаудов. Ще бъде заведено дело за ограничаване на родителските права. Цветелина решава да се консултира с адвокат. Айде, Зиданка! Айде, Зиданка! Ходеш, спойлер! Няма как, няма как! Спойлер с костюмчат! Родителите я придружават за морална подкрепа. Ви имате един добър родителски капацитет. Въпреки всичко, има опасност да ограничи родителските ви права. Споко, шон, ти си адвокат, че няма страшно. Ще ходят на проверки два пъти, ще се уведат и няма да се занимават повече с тебе. С Зиданката не се слага. Имаме ли някакви шансове? Има, защото трябва да се докаже в една максимално позитивна светлина по делото, че тя се грижи за децата. Тя е толкова добра майка, че беше готова да замине с мъжа си, за да не лиши децата си от баща. А вие сега, господин съдя, искате да лишите тези деца и от майка. И аз и вие много добре знаем какво се случва по тези домове за настаняване. Тук става въпрос за 6-месечно бебе, за 2,5 годишно детенце. Най-важната част от живота им, в която се поставят основите на техния характер. Вие искате да ги отнемете от една майка, която да, допуснала е грешка, но това ли е правилното нещо, което държавата трябва да направи? Да лиши тези деца от семейната им среда. В момента тя има къде да живее. Да, мъжът е в затвора, но тя е взела правилното решение и с това доказва и демонстрира своя добър родителски капацитет. Защото когато детето ѝ е било в опасност, тя е предпочела него пред мъжа си. Реално ги е поставила в риск по отношение на техния живот, здраве, възпитание. Трябва да се докажат и подбудите за осъществяването на това бягство. И в крайна сметка при една такава ситуация съда може и да не ограничи родителските права. Но от друга страна е възможно да се постанови настаняване на децата и главната ни цел ще бъде те да бъдат настанени при вас двамата като техни баба и дядо.
да, да. Разбира се, разбира се, да, може. Имате ли възможност да се грижите за тях? Имаме. След срещата с адвоката съм малко по-спокойна, дори да ми... Не адвоката, бе, ти не си на среща с адвокат, ти си на среща с Зинедин Зидан, моето момиче, ти нищо не разбираш. Взема децата, поне ще ги дадат на мама и тати. И ще са при семейството отново, но ако решат да ги дадат в дом, просто няма да го преживея това. Разбира се, че с Точо ще вземем децата при нас. Ако трябва, ще се преместим в друго жилище, по-голямо, или пък ще им направим отделна стая, но няма да допусна децата да отидат при чужди хора. Софийски районен съд. Айде, бракоразводното! Днес ще се гледа делото за ограничаване на родителските права на 32-годишната Цветелина Щерева. От това дело зависи кой ще се грижи за двете и деца от този ден нататък. Цяла нощ не съм спала от нея. Какво ще спиш, ма? Нерви, дори сутринта събудих децата по-рано, защото не знам какво ще се случи с тях. Не знам какво следва от тук нататък, кога ще ги видя отново. Просто съм притеснена много. Хайде да вървим. Айде, Зиданка, ти си. Никой не знае какво ще реши съдът. Дано всичко да се разбере. Ние знаем, вашия адвокат е Зинедин Зидан. Вие както трябва, защото иначе Цвети ще се срине. След 45 минути за... 45 минути, те дори не са дали ход на делото. Заседанието приключва. Съдът е взел своето решение. Цветелина Щерева ще продължи да упражнява родителските права над Никола и Полина. Зиданка, как си толкова добър без Зиданка, бе? Как може да си такъв ти там без Зиданка, бе? Олекна ми, Никола и Поля стават при нас, при мене. Просто толкова съм щастлива. Глей го как се хили. Кво не аз се хиля, бе? Той си знае, той. Той от самото начало знае, че няма изгубено дело. Той се бава с клиентите за спорта, да има малко интрижка. Незабравимия миг в живота ми е това. Не мога да повярвам. И на мене ми е олекна на душата. Стомаха ми се беше силна топка преди да чуя съдебното решение. Миличката просто ми... страхотно е, ела да поздравим адвоката. Абе, стига сте го наричали адвоката, бе. Адвокатът. Да поздравим той, Зинедин Зидан. Много ви благодаря за всичко, което да... Не поздравяваш него адвоката, поздравяваш той, адвокатът. Дайте за нас. Няма защо. Благодаря. Делото се разви по възможно най-добрия начин за моята клиентка. Успяхме да докажем нейните родителски качества, както и че тя не е действала против висшия интерес на своите деца. В резултат на което съда постанови децата да останат при нея, като отхвърли искането за ограничаване на родителските й права. В този момент изпитах голяма благодарност. В този момент мъжът е лапа пишки в банишора. Към съдбата, към Господ, към всичко. Няма нужда да изпитваш благодарност към мене, дете мое. Просто всичко ще се нареди от тук нататък. Вече, щом знам, че децата са с мене, с всичко... Няма какво да се обърка, всичко е гъци. Мога да се справя, всичко ще преживявам. Най-важното е, че сме тримата заедно и че те са живи и здрави. Аз най-сърдечно и искрено ви благодаря, наистина. Аз съм особено щастлив, защото няма нищо по-хубаво от това две деца да останат при своята майка. Благодаря ви, господин. Ще отидем да се почерпим сега по случай. Добрия бабата. Благодаря за което. Разбира се, агенцията ще продължи да наблюдава госпожа Щерева и децата. Да ги наблюдавате, да, ма не да изимаш децата, камон. Тя е доста загрижена за тях, ми направи впечатление, така че мисля, че децата ще бъдат на сигурно място при нея, но ние ще ги държим под око и ще ги наблюдаваме. Този току-що се е развел, чат. Този пичага току-що се е развел. Вижте колко щастлив излиза от бракоразводното. 6 седмици след заседанието, Цветелина вече е започнала новия си живот. С нов мъж! Намира работа като продавач-консултант в козметичен магазин. А нов мъж намира ли си? Аз това искам да знам. От 2 седмици има и нова квартира, където живее с двете си деца. Когато Цветлина е на работа, родителите й се грижат за Поли. Има и Green Day в саундтрака, няма слабо. И за Никола. И къде е на мама детето? И здравейте, мами! А с Асен какво стана, бе? Искам за Асен да знам. Играе с количките. Да, да, като е видя тази количка в магазина и не искаше да излезе без нея. Ама нова количка ли имаш ти? Нова количка? Да. Кой я купи, мама? Green Day на пиано. Който знае, знае. Дай на мама на тулко. Чувството е страхотно. Заедно с Тойчо гледаме децата. Малко ни е странно. Отново памперси, беберони. Внуците са нашата радост. Браво! Щастие. Асен? Една грешка, провокирана от финансова безизходица, напълно променя живота на едно младо семейство. Един баща влиза в затвора, а жена му за пръв път трябва да се справя сама и да поема отговорност, без да има мъж. И за двамата обаче
Изводът е само един. Дългата ръка на закона е по-голяма от кура на Асенчо. Бягството никога не е решение на проблемите ни. Ай, дечат, оставям ви лека, мека и без аварийна. Топките, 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 топките